Нето на Има такъв народ в новините, без изненада общо взето са позициите, които аз лично като журналист чух от Има такъв народ. По отношение на мнозинството, което битуваше до момента, визирам ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и разбира се Движението за права и свободи в контекста на Конституцията и някои други теми. Има ли обаче някаква символика по отношение на избора на президента Румен Радев да връчи третия мандат не на БСП, както беше до сега, през всички останали пъти, в които му се наложи да изпълни тази процедура, а на Има такъв народ? С този въпрос започваме разговора заедно с политолога Цветанка Андреева и с пиар-експерта Десислава Лованова. Здравейте, дами, и добре дошли. Здравейте. Как ви се струва? Символика има ли? Или не си заслужава, както се казва, да губим време в такива анализи? Според мен не знам дали има символика, но по-скоро има ясен сигнал за мен специално, че политическата група на Има такъв народ са толерирани и бутани напред с цел да си увеличат резултата на бъдещите избори. Те, между другото, много често са в фокуса на прожекторите последните дни. На техните изказвания се дава така доста сериозно ефирно и всякакво пространство в медиите. Това е и защото те са изключително активни, но според мен има една така нагласа в партията и в подкрепящите личности и структури извън партията, те да бъдат избутани малко по-напред на изборите и да вземат по-голям процент. Такива, между другото, са прогнозите на социолозите. Щях да кажа на социалистите, ще да е грешка на езика, социолозите визирам, че след едни предсрочни избори наистина Има такъв народ ще вземат от разочарованите избиратели, дори посочват ППДБ като тези, които ще изгубят и ще се пренасочат към Има такъв народ. Госпожо Андреева. Вижте, това беше тяхната сила. Те обираха протестния вод основно. Тогава, когато станаха първи, те влезаха точно на тази вълна. Протестния и наказателния вод обаче. В случая, ако имаме повишен наказателен вод и нямаме някаква нова формация, има шанс те да оберат, нали, този наказателен вод. Но ако ми позволите да се върна, нали, идеята на Румен Радев да не влиза в публичен конфликт с БСП за пореден път, беше това, което го насочи към Има такъв народ. Нали. Вкарването в прожекторите на Има такъв народ, да, свърши му работа, защото те се държаха като пропрезидентска партия. Видяхме, нали, така влезаха му в положението. Но добра комуникация протече. Много добра комуникация, но разбира се, те имат основания, защото те бяха критици на тези промени, нали, чисто политически. Някакси не може да обвиним нито една партия от тук насетне, че ще търси дивиденти в рамките и на предизборната кампания, че ще иска повече светлина на прожекторите. Така че почнахме кампанията вече. Чудя се, от чисто комуникационна гледна точка, трябва ли да се направи една равносметка на протеклите преговори между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България? Един път от избирателя, втори път обаче от самите политически субекти вътре. Правилно ли беше това да бъдат извън светлината на прожекторите на медиите, имам предвид? Защото в момента наистина се намираме в ситуацията, в която да не знаем коя е коректната страна в своя преразказ на случилото се и на неразбирателството, което ни доведе до предсрочни парламентарни избори. Аз не съм сигурна дали подобни разговори изобщо могат да бъдат публични, защото дори да бъдат представени като публични, със сигурност зад завесата ще тъкат паралелни разговори. Така че в общи линии това, което смятаме, че ни спестиха театър да се договарят публично, макар че щеше да има малко по-ясна легенда за това какво точно се е случило, защото сега за избирателите и за всички нас, които сме от другата страна, има много различни версии, нито една от тях, всеки избира своята версия за това какво точно се е случило, но нито една от тях не може да бъде обективно потвърдена. Разбира се, това дава възможност за спекулации от страна на всяка една от тези партии, които обвиняват другата за това, че преговорите са се провалили. Госпожа Андреева, по отношение на преговорите? И вижте, аз мисля, че и двата субекта просто в един момент стана ясно за всички, че не можеха да продължат по-старому. Някакси изборите дойдоха като спасение. В този смисъл няма да им отнемеме лукса ние, анализаторите, очевидно и с колегата,
да се бият от тук на сетне, кой е виновен. Но има нещо друго, което... Това част и от политическата игра в голяма степен, то затова е интересно, да, и как ще мине кампанията. Но знаете ли, аз мисля, че този въпрос не е чак толкова релевантен. Кой е виновен за проваляне на правителството? Защо това не е ли важно за избирателя? Искам да ви кажа, че, например, за мен като избирател, без да привнасям никакво внушение към моите зрители, но за мен е важно да знам кой е виновен. Това исках да ви кажа. За мен, за вас, може би, ако ние представляваме по-широките периферии от електоралните маси, е важно. А какво за другите? Но за ядрата не е, защото стана престижно да си този, който е напуснал сглобката. Аз имам приятели в социалната мрежа от двете страни. Да. Искам да ви кажа, че наистина за тях беше престижно и казах, ето, нашите излезаха от тази сглобка. Така че се оказа, че освен аз и може би вие, никой друг не съжалява за това правителство, което беше. Нали? Казвам го. Не, то не е въпрос на съжаление, шена. По-скоро като избирател, който не е партийно обвързан и така... Но ядрата, които ще решават изборите, а особено при ниска избирателна активност, гледат на този проблем по друг начин, според мен. Има резон в това, което казвате, и до някъде съм съгласна. Обаче какво правят другите, които не са част от партийните ядра? Не стои ли този въпрос? Според мен, ако човек се замисли малко по-внимателно, няма да си задава този въпрос. Аз преди около месец пак в това студио на въпроса ще има ли ротация, да. Ще има ли ново правителство. Отговорих, че според мен няма да има, въпреки че тогава всички се надявахме, включително и аз дълбоко в себе си, тогава че ще се споразумеят. Тогава процентите бяха сякаш по-високи за ротация. Да, и всички анализатори казваха, бе, няма да е лесно, ама ще се споразумеят. Няма как. Това е национално отговорно поведение. Има страшно много неща да се вършат. Трябва да се приеме евро и така нататък. Нали, в средата на нищото буквално се случва този разрив и той е много опасен за всички нас. Всички ние ще усетим последиците от това, че нямаме правителство и, не дай си Боже, влизаме в конституционна криза, което изобщо не е изключено, между другото. Но въпросът, според мен, никога не е седял дали ще се споразумеят или не. Аз мятам, че от самото начало е било ясно, че те няма да постигнат съгласие. Тогава ви казах, поставят си неизпълними условия едни на други. За двете страни ли обаче в случая абсолютно, говорите? Защото... Да, абсолютно. Това заключение сякаш през последните дни активно в посока на ГЕРБ СДС, защото сякаш от тях дойде първата стъпка с онзи изненадващ вечерен брифинг, с това да оповестят, че преговорите приключват. След това излязоха ППДБ и видимо наистина лидерите изглеждаха, какво стана? Какво се случва? Нямаме обяснение. Ами така, моя прочит на всички тези действия е, че е много по-изгодно и за ГЕРБ СДС, и за ДПС, които по някакъв начин са единомислещи с тях, да отидем на избори. Защото в противен случай, ако се беше стигнало до споразумение и до създаване на правителство, това минаваше през условието да се подпише меморандума, който ППДБ изпратиха, респективно да се направят знакови и изключително трудни и драматични промени за ГЕРБ, СДС и ДПС, които всички знаем, че бяха болезнено неприятни за тях самите. Тоест, аз мисля, че в момента с едни предстоящи избори продължаваме да се протакат тези промени, продължаваме да имаме същия главен прокурор, продължаваме да получаваме още от същото за необозрим период от време, защото тази криза би могла да продължи още, според мен, години. Госпожа Андреева? Вижте, и двете страни поискаха очевидно невъзможното за насрещния преговарящ, защото от друга страна пък продължаваме промяната Демократична България, поискаха през този меморандум да гарантират 50% участие в тези така наречени органи на втория ешелон на властта, при положение, че те на избори дори ще се прогнозира, че ще имат под 20%. Нали, няма как през документ да фиксираш властта си, ако не си получил достатъчно електорална подкрепа от една страна. От друга страна, нежеланието им да отстъпат власт, предложението на ГЕРБ беше от тук насетне да се продължи разпределение 50-50 и в кабинета. Очевидно за тях това не беше изгодно. И до някъде аз ги разбирам, защото
толкова много контрол в правителство, те от тук насетне никога повече няма да могат да имат. Но нежеланието да отстъпиш всъщност води до разрив. Ако така, обаче си видял, че от срещната страна цели предсрочни избори, не идва ли момента, в който и ти политически да се включиш в играта с умишлени неотстъпки, за да покажеш на избирателя си, че си има някаква граница, да си твърд, да, за да всъщност, чисто политически дивиденти за да спечелиш. Това и изборите вече не са чак толкова скандални, според мен, в общественото мнение, защото те бяха посочени като изход от тук насетне, народа да покаже не само кой, но и как да участва в властта равнопоставено или пак по този начин, да. Да, чрез политическа. Гледам часовника и вече не мога да влизам във времето, затова в последните две минути прогнозата ви. Очаквате ли изненади на изборите? Извън клишето изненада, когато говорим за политика, имам предвид нещо конкретно. Една или друга политическа партия да загуби така значителна част от електората си или пък да спечели. Изобщо допускате ли такива сюрпризи? Това в много голяма степен зависи кога ще се изборите. Ако президента Радев ги направи в средата на юли, когато електората на част от партиите е на море и не може да гласува или е в чужбина, ще има девиации в процентите и няма да са подобни на сегашните. Ако съвпаднат с европейските, не очаквам кой знае какви разлики промени. И промени, да. Така е, градските партии, нали, губят обикновено от летния вод, но според мен проблема би бил контекста, в който ще провеждат изборите. Ако сега минем през една първоконституционна криза, след това ако пък навлеземе и видиме, че влизаме в политическа криза отново, това много би изменило вече и посланията и целите, защото до тук някакси досегашните партньори не спориха за визията за управление. Нали, спориха за начина, по който се усвоява властта, но не и за целите си. Но от тук насетне кризисният контекст, според мен, може да измества много нещата, да не говорим пък за появата на формация, съвсем от нов тип. Да, говорихме и за една такава вероятност. Доколко тя е обаче реалистична, сякаш процентите не сочат нещо, кой знае какво да се случи в рамките на тези два месеца. И тук условността е с президента, ако той реши да напусне президентството. Но темата те първо ще продължим да я обсъждаме. Благодаря ви, дами, за това, че бяхте тук. А те първо ще видим дали наистина ще преодолеем опасността от конституционна криза или не. Различни са мненията на конституционалисти. Преди малко и професор Пламен Киров каза, че неговата прогноза е, че въпреки всичко и наистина огромния риск да влезем в конституционна криза, министър-председател служебен ще има и дори посочи името на Горица Кожарева, която към настоящата ме заместник-председател на Сметната палата. Приключвам. Чухме музиката на предаването, новините сега.